Този поздрав е направен от Васи Маринов за своето прекрасно семейство. Живота много маси видях с фамилията си. На едни се смях, на други мълчах. Имаше хляб, имаше сълзи, но най-богат бях с хората до мен. Парите идват и си отиват, думите лесно се забравят, но ръката, дето те държи в мрака, остава завинаги в сърцата. Фамилия Маринови, това е сила. В труден ден да не си сам. Когато паднеш, да те вдигнат, без да питат кой си там. На здраве за хората, дето не бягат при беда. Васи Маринов, човек с душа, с голямо сърце и чест в света. В късна нощ и тежък час, една добра дума спасява. Не броя кой колко ми е дал, а кой до мене е останал. Животът учи бавно, тежко, фамилията се познава в буря, а дома е там, където има любов, семейство и закрила. Фамилия Маринови, това е сила. В труден ден да не си сам. Когато паднеш, да те вдигнат, без да питат кой си там. На здраве за хората, истински, не бягат при беда. Васи Маринов, от луковит, силен човек с голяма душа.